Пропуск на сметката на Реал Пловдив. Хубав удар на Лазаров, тъпката мина отстрани на вратата на Септември. Задържаха се известно време събитията в половината на Септември. Лазаров отнема. Опит за бърза контратака по крилото на Септември. Не се осъществи, топката е в тъч. Георганин изпълнява. Играч на Септември лежи на терена. Съдията не е свирил. Всичко наред ли е? Нека да проследим. Най-важно е здравето на децата. Резултата е само статистика. Както виждате, времето е прекрасно, слънчево, чудесно за игра. Нападение и гол номер 8, ако не се лъжа. Ако греша, някой да ме поправи, но мисля, че това беше гол номер 8. И то е за сметката на Джамбазов. Както казах, времето е чудесно, току-що от югозапад. Задуха лек ветрец. Тук е доста така открито. Равнинна част сме. Близо има лузя. А днес, между другото, е и празника на лозарите. Трифон Зарезан. 1 февруари, ако съм пропуснал да отбележа. 2024 година.
празник на всички винари, лозари и градинари. Да им честитим, да са живи и здрави, да им върви сезона. Както и сезона на футболния отбор от Пловдив Реал. Засада на Джамбазов. Защитниците на Реал в този матч нямат особено много работа. Логично е, когато работи нападението, защитата да няма работа. Опит за центриране. Шопов блокира тази топка. Хубав опит на Септември, удар покрай вратата и аут. Прощавайте, не е аут, ъглов удар е отсъдил съдията, явно е имал рикошет в играч на Реал. От лявата страна на вратата на Козов. Да видим какво ще последва. Центриране по земя, изчистена топка. И това е край на първото полувреме. Както ви казах, 8-0 за едно полувреме. Мисля, че е повече от достатъчно. Момчетата на Реал могат да съхранят сили и за следващия матч, който ще е утре от 11 часа на друг стадион, на който ще играем. Това ще е... Утре ще ви кажа, за да погледна програмата, понеже сега не съм подготвен.